Последната пета демонстрация от серията Field Days на фирма Varex се проведе край Вълчик в нивите на земеделска кооперация Черно море. Регионът на Добрич традиционно ни е така мястото за заключителна демонстрация в рамките на кампаниите, които вече трета поредна година правиме. Ядрото от машините е обичайното за Varex, това, което към настоящия момент и към 2014 фирмата представлява. Естествено гуменоврежени трактори Challenger, серия 700 и 800, диапазона от 300 до 600 коня. Така конкретно днес ще покажем комбайн Лаверда, модел M300 с 540 хедър. И това, което така е основният акцент, бих казал, на таз годишното ни представяне въобще, е голямата гама от трактори, колесни трактори Massey Ferguson, на които фирма Varex е представител от средата на месеца. Машини за всеки един земеделец в България и решения за всякакви условия предлага фирма Varex. По време на презентацията фермерите видяха както техника от брандовете Challenger, Lavarda и Massey Ferguson, така е прикачен инвентар на Simba Great Plains и Глазен. Varex е единствената фирма, която през 2014 предлага три различни бранда на ако, именно Challenger, Lavarda и Massey Ferguson. Това е много така сериозна стъпка в нашото развитие и ние гледаме да си вършим професионално работа в тая насока. Трактори Massey Ferguson от 76-та серия дефилираха край Бълчик. Те бяха оборудвани с навесен обръщателен плуг Глазен, с продълбочителен култиватор и дисков култиватор на Simba Great Plains. Мощността на представените трактори е от 140 до 260 конски сили. Защо тракторите с марка Massey Ferguson са търсени от земеделските производители? Могат да бъдат характеризирани като едни универсални трактори за всички видове обработки в полето. Това, което е най-съществено, може да се каже за и да обхване всичките трактори на Massey Ferguson, е, че те са изградени върху цяло шаси, от лято шаси, което дава една изключителна надежност в експлоатационни условия. Всички модели са с полуавтоматична трансмисия, която е световен лидер на пазара и една от най-добрите в този вид машини. Тя допринася за по-голяма икономичност на тракторите. Двигателите Sisu Power са известни на земеделците в цял свят с тяхната надежност и икономичност. Като цяло може да се каже, за да бъде обобщена характеристиката на марката, е, че това са едни трактори, които са изключително надежни във всякакъв вид експлоатационни условия. Надежност, икономичност, здравина, безпроблемна работа. Демонстрацията на земеделска техника завърши с самоходна пръскачка Rogator 600 на Challenger, която се характеризира с безупречна маневреност, точно изпръскване и хидравлично управление на работната височина. Последният заключителен ден е днешният открит ден тук край Бълчик. Каква оценка може да направите на изминалите Field Days? Считам, че имахме изключително добра посещаемост, въпреки че, както стана ясно, България жътвата закъсня тая година и малко във времето нещата се случиха по по-различен начин, отколкото ги планирахме, но се радваме на много така добра посещаемост на всичките мероприятия, което всъщност беше основната цел. Много сме доволни от този факт и считаме, че показахме на нашите посетители, на нашите фенове, че имаме с какво все още да ги изненадваме в нашата работа.